Здравейте, Разград и Разградска област! Когато сме тук в Разград днес, госпожа Цецка Цачева, бъдещият президент на страната, вице-адмирал Манушев, нека да ги поканим да дойдат тук при нас. И когато сме в Разград, няма как да не поканим и символичния домакин, кмета на Разград, Валю. Тук е областният управител, заместник областни управители. Тук са и народните представители Мишо, Гюнай, които също са тук в залата. Това е силният отбор. Отборът, който променя България към по-добро. И днес, когато сме в тази предизборна кампания, нашите политически опоненти искат само едно. Да неглижират президентската кампания, да правят популизъм и да говорят неверни неща. Нашата сила е в това, че трябва да противодействаме на този популизъм и това го правим с ежедневните срещи, които прави вице-адмирал Манушев и госпожа Цецка Цачева. Защото винаги сме казвали, че кампаниите, които прави ГЕРБ, са най-силното оръжие, защото те са лице в лице. И винаги сме сред хората, винаги сме с тях и винаги се стараем максимално да покрием тези очаквания, които те имат към нас, политиците, за да можем да градим доверие, да градим страната, да градим съответните градове и нещата да са много по-добри. Когато пътувах насам, пътя Попово-Разград вече е съвсем различен. Убеден съм, че след месеци пътя Разград-Търговище също ще бъде съвсем различен. Казвам го това, защото силата на днешното правителство е, че изпълнява ангажиментите си. И силата на днешното правителство е, че намалява дефицита, увеличава приходите в бюджета, за да могат да се правят и съответните разходи за подобряване на инфраструктурата в цялата страна. Дори тук мога да кажа, че и народните представители, и Мишо, и Гюнай, бяха хората, които искаха да се подобри инфраструктурата в община Исперих. И това вече е факт. И започва да се подобрява постоянно, защото сами разбирате, че активността на депутатите е тази. Да поставят проблемите пред изпълнителната власт. А когато имаме силна, стабилна изпълнителна власт, тогава нещата биха могли да се реализират. Казвам тези неща, защото в тези избори нашите политически опоненти говорят, че предлагат алтернатива. Всички ние бяхме свидетели на тяхната алтернатива 2013-2014 с кабинета Орешарски. Тогава знаете, че дефицита беше увеличен, нямаше възможност да се правят политики с парите, които трябваше да бъдат осигурявани и се стигна до пресрочните парламентарни избори, за да се върне отново работещото, знаещото правителство на премиера Бойко Борисов. И само преди седмица българския парламент, БСП Лява България, искаха да няма, т.е. да има заседания на парламента. Това, което обаче ние взехме като решение и подкрепихме предложението, което беше направено, да няма заседания в пленарна зала, а да могат да работят само комисиите, които да подготвят обема работа, който трябва да бъде извършен и той е свързан с законодателството, което трябва да бъде прието в пленарна зала. Те поискаха да бъде прекратено това. Днес бях в парламента и когато разглеждахме тази точка да бъде отменена, повярвайте, час и половина имаше само популизъм. Нямаше нито едно разумно предложение. Тогава просто не се въздържах. Станах и от трибуната парламента казах: народни представители от БСП Лява България, понеже не може да направите активна кампания, не може да се срещнете с хората, защото те просто не искат вече да се срещат с вас. Затова искате да дойдете в парламента
искате да ползвате трибуната, да правите политически послания и популизъм, защото знаете, че няма как да направите тези срещи, които прави политическа партия ГЕРБ. И тогава се обърнах към БСП и им казах: аз съм убеден, че в тази кампания, в тези избори и вашите общински съветници, и вашите кметове, където са малко по места, ще гласуват с номер 17 за Цецка Цачева и за вицеадмирал Манушев. След това ме обвиниха, че правя политически изказвания, а парламентът е мястото, където е най-висшият политически орган, където може да се правят всички тези изказвания от всички представители на всичките парламентарни групи. Предпочетох в 2 часа да тръгна, за да дойда тук в Разград. Защото днес, тук заставайки пред вас, аз искам да ви благодаря за това, което направихме през всичките тези 10 години и подкрепата, която сте давали за ГЕРБ. Благодаря ви за това, че в Разград, областния център, имаме реалната промяна и тя е с Валю. Уверявам ви, че както народните представители, така всички общински съветници, кметовете на населени места ежедневно ни запознават с проблемите и когато имаме стабилното правителство на Бойко Борисов, нещата ще продължат да се случват и да реализираме политики, които да стигат до хората. Това е най-ценното, което можем да правим и това е нашият ангажимент и нашата отговорност. Днес, когато сме пред вас с госпожа Цецка Цачева и вицеадмирал Манушев, искам да кажа няколко думи преди да им дам думата. Госпожа Цецка Цачева, първата жена председател на българския парламент, жената, която може действително да постига политически консенсус, да намалява политическото противопоставяне и никога досега не е влизала с обидни квалификации срещу политически опоненти. Защото тя винаги първи сред равни в българския парламент е била жената, която иска винаги да гради мостове, а не да прави робове. Това е силното качество на Цецка Цачева, че като един блестящ юрист успява много сериозно и отговорно да ръководи българския парламент. Да има сериозно признание както в България, така и в чужбина. И най-силното й качество, че за 10 години, участвайки активно в политиката, тя не се промени към избирателите и към хората, които избираха в Плевенският многомандатен избирателен район. Много е важно, когато вземаш отговорни държавни длъжности, да не се променяш към тези, които те назначават, а това са българските избиратели. Затова днес сме пред вас, затова днес сме с вас, за да могат те заедно с вицеадмирал Манушев, който 40 години от професионалния си живот е отдал на българската армия. Защитавал е националните интереси и е работил за отечеството. Командващ военноморските сили, заместник-началник на българската армия, човекът, който беше забелязан от политическа партия ГЕРБ и беше номиниран от гражданската квота във Варненският многомандателен избирателен район. Ето това е силата на ГЕРБ, че дава възможност на всеки и най-силното качество е, че не делим хората на наши и ваши, не делим хората на възраст, пол и етническа принадлежност. Когато сме тук, в район, в който има общини с много силно смесено население, искам да се обърна към тях. Скъпи приятели, партия ГЕРБ е единствената национално отговорна партия, която представлява българските граждани от всички български общини, както в парламента, така също и в общинските съвети. И за мен е изключително важно да имаме повече български мюсюлмани, които да могат действително заедно с тях да противодействаме на този популизъм и на тези, които искат да внасят противопоставяне между българските граждани на етнически принцип. Това е силата и това е партия ГЕРБ, което ще изповядва през всичките си години и занапред. Защото в нашата политическа сила имаме много достойни общински съветници, имаме и депутат в нашата парламентарна група, който е български мюсюлманин. Повярвайте, по нищо той не е по-различен от всички нас в нашата парламентарна група и по никакъв начин не трябва да позволяваме някой да налива масло в огъня.
защото това е опасната игра. И всички политици в България през всичките тези 26 години преход имат конкретна вина за това, че разделиха българските граждани на етнически принцип. Има партии, които смятат, че само те могат да бъдат представители на българските мюсюлмани, а ние сме национално отговорна партия и можем да представляваме абсолютно всички без никакъв проблем. Затова, скъпи приятели, сме пред вас, за да поискаме тази изключително важна подкрепа за предстоящия вот. Нека 2017 година с номер 17, когато изберем госпожа Цецка Цачева и вице-адмирал Манушев, да започнат един 5-годишен мандат и госпожа Цецка Цачева да бъде президент на всички български граждани, да бъде обединителят на нацията, а те могат да го направят, защото са силният, най-силният тим, който участва в тази кандидат-президентска кампания. Заповядайте, господин вице-адмирал, и след това дадете думата на госпожа Цецка Цачева. Благодаря ви, приятели! Победа! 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 Скъпи приятели, благодаря ви, че тази вечер сте тук с нас. Излъчвате невероятно силна позитивна енергия, която ни зарежда с госпожа Цачева, която ни дава сили и която ни дава увереност, че на 6 ноември с бюлетината с номер 17 ще изберем първата жена президент на Република България. Вашия град е много тясно свързан с българската армия. Аз прекарал целия си живот там, съм изкушен да изучавам историята. Вие сте наследници на славен български полк, 19-ти пехотен шуменски полк и 9-ти конен полк са разквартировани във вашия град. Те са героите на Тутракан. Те вземат за 2 дни една от най-силните крепости през Първата световна война. За това, че само може да се гордеем и с тях. Не мога да не спомена името на един български офицер, прекарал целия си живот в Разград. Полковник Антон Дяков, командир на 19-ти пехотен шуменски полк, герой от Тутракан, загинал на 13 септември 1916 година при битката при село Азаплар, сега полковник Дяково. Поклон пред паметта на този славен българин, дал живота си за освобождението на Добруджа. Пред паметта на този мъж, пред паметта на падналите герои от 4-та Преславска дивизия, аз ви давам дума, че с госпожа Цачева няма да ви предадем, няма да ви подведем, няма да предадем България. На 6-ти ни предстои много сериозен и важен избор. Повярвайте. Поне по 2 причини. Първата е стабилността на държавата. Тя е изключително важна за сегашния момент да продължим по пътя, по който сме тръгнали. По пътя на развитие, на просперитет, на тази държава да може да бъде една равностойна европейска държава. И като казах това, втората причина е, че ние трябва да останем заедно с европейските народи. Както го е мечтал дякона, България да се нареди и да бъде равна с европейските народи и държави. Заложения на карта този избор, да не объркаме пътя, да не тръгнем по грешен път, както преди 2 години да се чуди държавата и на къде отива. Нашето развитие трябва да е в Европа, с европейските народи, с демократичните народи, за да имаме наистина една просперираща, силна държава. България трябва да е силна, трябва да е стабилна, трябва да е просперираща, трябва да е уважавана, трябва да е мирна. За всичките тези неща, които ви казах, тя може да бъде силна. И е била силна само когато е била единна. Това единение на нацията, това обединение може да го постигне госпожа Цецка Цачева като първата жена президент на Република България. Стабилна България може да го постигнем отново начало с госпожа Цецка Цачева като президент на Република България, защото тя има цялото знание, опита, умението, чара да балансира между политическите партии, да укротява кризите, да намира верния изход в интерес на България и на българските граждани. Затова на 6-ти с номер 17 да изберем първата жена президент на Република България, Цецка Цачева. България трябва да е уважавана. Тя ще бъде уважавана, когато президента на Републиката води една балансирана, но активна
външна политика, която е винаги в защита на българския национален интерес. Това може да го прави госпожа Цачева. Има умението, опита и знанието как да го направи, защото има стотици сигурно срещи с държавни глави, с президенти, с премиери, с ръководители на парламенти и на партийни делегации. Тя знае как да разговаря с тях, знае как да ги убеди, как да поиска най-доброто за нашата страна и те да си отиват с чувството, че са приятели на България и да си останат такива. Важно е в нашия регион да се води такава политика на приятелство с съседите, за да бъдат мирни Балканите, да не бъдат отново барутен погреб, както преди 100-105-6 години. Това може да го направи госпожа Цецка Цачева. Тя е уважаван държавник и политик в Европа, познавате навсякъде. Така че тя трябва да бъде следващия президент на Република България, първата жена президент, първата жена държавен глава на България в цялата и хилядолетна история. Госпожа Цецка Цачева с номер 6, с номер 17 на 6, госпожа Цецка Цачева. Заповядайте. Добър вечер, граждани на Разград и на област Разград. Скъпи приятели, нашата кампания така е построена, че всеки ден ние се намираме в един областен град и общините от него. Във вашия район бяхме в Търговище, Шумен. Днес целият ден сме посветили на гражданите на Разградска област. Затова за мен е изключително приятно, аз съм толкова заредена от стотиците, казвам откровенно, хиляди усмивки, от стиснатите десници, от поздравите, които взаимно си разменихме. Благодаря ви, че се отзовахте на нашата покана да бъдем заедно в тези срещи. Аз и вице-адмирал Манушев получихме доверието на най-голямата, истински народната партия ГЕРБ, но президентът на републиката трябва да олицетворява единството на нацията, единството на народа. Затова са необходими гласовете на възможно най-голям брой български граждани. За да стигнат нашите послания до вас, ние провеждаме кампанията очи в очи, с открити сърца, изправяме се в салони, площади, читалища с българските граждани. За да стигнат нашите послания, нашите приоритети до вас. Скъпи приятели, България има нужда от стабилност. България трябва да остане фактор на стабилност и сигурност в региона, във времена, в които сме изправени пред немалко препятствия и предизвикателства. Трябва да продължим с мъдрост да устояваме на политическите вътрешни интриги, за да имаме спокойствие не само заради позитивния облик на държавата ни в региона и сред нашите партньори, а най-вече заради всеки един от нас, гражданите на България, заради нашите семейства, нашите деца, нашите родители, баби и дядовци. Затова усилията на правителството, усилието на парламента, на всички държавни структури и институции, охраната на границата е в интерес на българските граждани, но и на гражданите на Европа. Скъпи приятели, членството ни в Европейския съюз и НАТО е без алтернатива. Президентът на България трябва да устоява тази наша национална цел, която сме постигнали, национална кауза, защото това е нашият българският национален интерес. Да, активна, балансирана външна политика, основана на националният интерес. Гласът на България трябва да се чува категорично сред европейските институции, така както това се случва през последните месеци, така както съвета, Европейския съвет в бърз порядък прие решения, които са в подкрепа финансова, техническа, в хора и техника
за охрана на българската граница. Това можем да постигаме и като президент ще насърчавам отговорните институции в тази посока да продължат да работят. Не е време да се отклоняваме от тази цел, която сме постигнали благодарение на поколения българи, които са искали да ни видят равни на другите европейски народи. В работата си и преди да влезна в политиката, и след това като председател на парламента втори мандат, никога не съм делила българските граждани по никакъв критерий. Дали живеят в малко село или в голям областен град, каква им е професията, какъв им е имущественият ценз, какъв майчин език говорят, каква е етническата им принадлежност, вероизповеданието, защото всички ние, на които България е наша родина, съм убедена, че милеем, че сме родолюбци, че сме патриоти. Такава е географията ни. Ние сме на кръстопът. През вековете тук са минавали много народи, много са оставали, създавали са тук потомци, но всички ние сме българската нация. Нацията ни има нужда от единство. Нацията ни трябва да остане цяла и това ще гарантирам като президент на Република България. Всичко, което се прави в интерес на България, в крайна сметка се отнася до всеки един български гражданин. Без значение дали той живее в границите на държавата или се е възползвал от предимствата на членството ни в Европейския съюз, на това свободно движение на хора, на стоки, на капитали и са избрали наши сънародници да работят временно зад граница. Цел на държавните институции, цел на президента е да направим така, че условията тук у нас в България да привлекат тези наши сънародници. Аз знам, че много от тях страдат по бащиното огнище, страдат по оставените роднини, приятели, съседи, бивши колеги тук в България. Трябва да направим така, да има по-висок ръст на икономиката, така както това вече се случва в последната година-две, за да могат тези наши сънародници да се върнат тук, където са корените им, заедно и с децата ни, които временно учат и ползват достоянията на учебни заведения извън границите на държавата. Нека да ползват опита, но съзнанията, които са придобили, да дойдат да работят тук за своята родина. А ние сме длъжни, всички институции, политиците, млади и стари, които имат отношения, местните власти, сме длъжни да създадем условия, за да върнем нашите деца при корените им. Скъпи приятели, обществото ни има нужда от справедливост. Върховенството на закона, правовата държава, не са само понятия. Като юрист аз дълбоко вярвам, че само правния ред, само стриктното спазване на законите, само честен, независим, работещ и справедлив български съд може да направи така, че всички да имаме доверие в институциите и всички да усещаме грижата на държавата, на местните власти, към нас хората, които имат нужда да и опират до услугите на тези власти. Това ще бъде мой приоритет, ще насърчавам да продължи реформата в съдебната власт, така също и реформата в образованието. Като майка, като жена, дълбоко вярвам, че само образована нация от грамотни, компетентни, от хора, които имат професия, които имат занаят, могат да направят така, че родината да просперира, така че ние да бъдем наистина фактор на стабилност, на сигурност, на уважение сред останалите европейски държави и държавите от региона.
Аз съм убедена, че по този начин нашата България може да печели приятели с силата на нашия дух, с корените ни, с историята, която е толкова богата, с добрината на хората на България. Ако получим вашата подкрепа на 6 ноември с номер 17 в интегралната бюлетина, вие ще направите избора за мен и вице-адмирал Манушев като избор за силен екип, който има разумни идеи за България. Няма да ви предадем, защото обичаме България, а вие сте хората, гражданите на България. Благодаря ви! Приятели, силни аплодисменти още веднъж, господин Цветанов. Всички тези, които чуха госпожа Цецка Цачева, аз съм убеден, че всички жени имат своя избор. Това е първата жена президент Цецка Цачева. Скъпи мъже, приятели, тези, които се колебаят, послушайте и този път вашите жени. Те ни водят в правилния път. И Цецка Цачева ще ни води в правилния път. Благодаря ви, номер 17! Силни аплодисменти за силните кандидати на ГЕРБ, госпожа Цецка Цачева, вице-адмирал Пламен Манушев, господин Цветанов, благодарим ви, че сте с нас. 6 ноември, номер 17, всички заедно. Победа! По-силно! Точно така, да ги изпратим с аплодисменти още веднъж. Благодарим ви, приятели, още веднъж да ги изпратим с аплодисменти.